Подкастът е с Healthy Morning, както всяка сутрин делнична по код Health TV. Днес ще говорим по една изключително така сериозна и тежка тема за децата с онкохематологични заболявания. Здравейте и от мен. Благодарим ви, че започвате утрото си с нас. Наши гости са две дами от Сдружение Деца с онкохематологични заболявания. Това са Симона Карайванова, съучредител на Сдружението, член на управителния съвет и майка на вече излекувано дете, което вече е млада дама и активно се включва в дейностите в подкрепа на останалите деца. Теодора Арменкова е болничен учител и член на управителния съвет на Сдружението. Здравейте, дами, добре дошли. Здравейте. Здравейте, добро утро. Сдружение Деца с онкохематологични заболявания е родителска неправителствена организация, която вече 10 години работи в подкрепа на децата и семействата, борещи се с тежката болест. Мисията им е да защитават правата на децата с онкохематологични заболявания и да ги подкрепят в тяхната борба, както и да помагат на тях и семействата им да преодолеят емоционалните и психологическите последствия от болестта, да улеснят и социалната им адаптация след приключване на лечението. Като казваме всичко това, трябва да отбележим, че Сдружението е създадено с много майчина любов и със сигурност всички вие ежедневно влагате много любов и много сърце в това да помагате на дечицата, тъй като работите активно във всички направления, които касаят както лечението, така и възстановяването на децата след това. За всичко това ще говорим в следващите минути, но нека да започнем с това как сте в това трудно време на пандемия, в което живеем през последните месеци. Всъщност това, което се случва на обществото в последните месеци, се случва на всяко едно дете, което получи тази тежка диагноза. И на цялото семейство, и на всички негови близки. Всеки един вирус е животозастрашаващ за здравето на нашите деца. И от момента на диагностициране, те са в изолация, както социална, така и физическа изолация. Това не е нещо ново за нас в този аспект и всъщност сега е момента обществото да види всъщност с какво се сблъскват нашите деца по време на лечението. Сега е моментът, в който на всички ни е толкова трудно, но как се промени работата на вашето сдружение в тази обстановка? Адаптираме се. Имаме някои ограничения, които ни създаде ситуацията, особено свързани с достъпа до децата в отделението, тъй като в момента е изключително важно наистина да е крайно ограничен достъпа и ние така общуването с тях в момента на диагностицирането, ние не можем да сме до тях, което ни е най-трудно и ни боли от това. Но въпреки това продължаваме да работим вече 9 месеца, откакто се случиха нещата в България. Почти всеки ден пазаруваме за майките и децата, защото в момента, в който влязат в болницата, те не могат да излязат, защото е опасно. Дори вода не могат да отидат да си купат, така че това е едно от новите неща, които правим и се опитваме да се адаптираме с ситуацията, но продължаваме да работим в същата посока, в която сме работили досега. Малко повече виртуално. Как стигнахте до това достойно занимание и работа да се занимавате с онкоболни деца? По времето, по което се лекуваше дъщеря ми, в периода 2006-2008 година, ние бяхме няколко майки, които вървяхме заедно. И виждахме от какво има нужда, какво не ни достига. Много пъти сме го говорили. След като приключи битката за живота на децата ни, за повечето от нас успешно, дойде момента да се съберем и да решим, че трябва нещо да променим с действия, така че да подобрим както и условията за лечение и възстановяване на децата, така и последващата реинтеграция в обществото. Така се събрахме, 7-8 майки на деца, които учредихме сдружението. Тедик пък по това време беше плътно до децата ни в болницата. Там я срещнахме, тя беше болничен учител, който им помагаше за уроците. Тогава все още съществуваше болнично училище, което беше субсидирано от държавата.
И така, още от самото начало, тя стана една неотлъчна част от нашето сдружение. Така, стартирахме. Госпожо Арменкова, вие как станахте част от този труден, но и наистина много хуманен път? Ми, при мен се получи така, завърших университет и тръгнах да си търся работа като учител. Аз съм начален учител по образование. Тогава имаше свободно място в болничното училище, каквото не знаех, че съществува в България. И започнах просто, така се случи, че свободното място беше за детската онкохематология. И от самото начало на моя професионален път аз започнах да работя там и да уча с децата, докато се лекуват. Така се запознахме и тогава го припознах като мисия и до ден днешен остава. Колко са децата, с които сте се срещнали до момента? Знаете ли горе-долу бройката им? Не, много са. Много са. В България се разболяват около 150 деца на година, но лечението продължава дълго време и повече от половината се лекуват в София, останалите се лекуват в Пловдив и във Варна. Така че за близо 20 години с много деца съм се срещала. Как се отнася обществото към този проблем? Вашите впечатления какви са? Имате ли достатъчно подкрепа, съпричастност? Обръща ли се достатъчно внимание на вашата кауза и дейност? Ами, ние работим изключително активно по всички направления. Основната ни мисия е на първо място да осигуряваме възможно най-добрите условия за лечение на децата. Имали сме проблеми с лекарства, сезираме институциите, борим се с много други неща, които в течение на времето възникват. Всъщност много хора чуват от нас именно покрай, за нас от именно покрай тези наши изяви. Има и такива, които следят дейността ни. Имаме широк кръг от познати, които следват страницата ни във Фейсбук. С годините те се натрупват. Имаме много верни приятели, които години наред застават за нашата кауза. Има, разбира се, и такива, които не ни подкрепят, но това е личен избор на всеки. Има страх в обществото, като че ли да се говори за това. Да. Но може да кажа, че с годините, да кажем от преди 10 години, сега нещата са малко по-добре. Надявам се благодарение на това, което сме правили. Защо страх? Понякога сякаш усещането е, че тези деца са невидими. Така ли е наистина? Аз мисля, че чисто психологически е логично това, от което се не искаш да ти се случи и се страхуваш да се правиш, че не го виждаш. Обикновено децата така правят нещата, които ги плашат, се правят, че не съществуват. И общо взето хората си мислят, че по-добре да не мислят за това, за да не им дойде до главата. Но в крайна сметка никой не е застрахован. Казвате, че децата са по-податливи и сега на всякакви инфекции, на всякакви вируси. В момента как се справяте с ситуацията? По-тежко ли е? По-тежко е във връзка с тяхната социализация, защото те така или иначе живеят в изолация, пък сега са съвсем ограничени. Иначе всяко едно дете, което се разболее, приема лечение, цитостатици, които така или иначе влияят върху неговата имунна система. И всеки един вирус, не само този, би могъл да повлияе негативно върху лечението, независимо дали с това, че ще бъде отложено или, не дай си Боже, фатално. Тежко е. Ние в момента сме в една борба. В клиниката съществува един дом-пансионат, в който отсядат родителите и децата от провинцията. Клиниката в София приема около 50% от децата от цялата страна. И това беше едно място, където, когато дойдат от провинцията, детето и майката могат да останат там. Той е на територията на болницата, но те нямат нужда от хоспитализиране. Хоспитализират се само най-тежките случаи.
И всъщност тези, които са в дневния стационар и имат ежедневни вливания, химиотерапия, могат там хем да са до болницата, да са в част от самата система и да са защитени. Това е всъщност едно драстично отнемане. Това е разлика, която доста тежко се отрази на нашите родители в началото на кризата с COVID. Беше затворен този дом-пансионат. До ден днешен той е затворен. Ние се борим да го вземем, за да можем да го управляваме и напълно без такси да бъдат настанявани там децата с родителите. В момента търсим и ние варианти. Всеки се спасява поединично, спи при роднини, по хостели, по квартири и положението е доста тежко за тези семейства. Адекватно ли е в тази обстановка и по принцип според вас лечението на децата? Ами, децата ни се лекуват по европейски протоколи за лечение, така че те получават адекватно лечение. Друг е въпрос е доколко адекватно самите управленски решения за достъп на децата до клиниката в създадената ситуация с COVID. Тяхната изолация от общия поток пациенти, които минават през ИСУЛ. Както знаем, това е една многопрофилна болница, в която идват всякакви болни. Тези потоци бяха смесени, беше заключена вратата, която беше директ, където осигуряваше директен достъп до детската лаборатория. Така че имаме доста такива организационни проблеми, които са ни на дневен ред. В момента имаме решение. Надяваме се до две седмици да бъде решен този въпрос и да можем да отдъхнем, както и да ни бъде предоставен дом-пансионат. Всъщност ние всеки ден имаме някакви битки. Нали ИСУЛ трябваше да бъде чиста болница от COVID? Какво се случи? Мисля, че тази информация, но като че ли няма да се случи. Всъщност, продължава да приема пациенти с COVID. Нямам представа точно каква е ситуацията, но ще продължава да приема. Най-вероятно имат нужда от тези легла. За нас по-скоро беше важно да направим зелен коридор за нашите деца. И мисля, че там постигнахме някакъв успех. Да видим. Има такъв зелен коридор в момента, т.е. малко предстои, по-спокойни сте, че има свободен достъп и лечицата могат да бъдат... че ще се случи до две седмици. До края на другата седмица би трябвало да се случи. Има ли статистика за децата? Вие казахте 150 нови случаи на година, но има ли статистика за болните деца към момента? Води ли се такъв регистър в България? За съжаление няма регистър в България. Това е голям проблем. Трябва тук да кажем, че в повечето източноевропейски държави няма регистър. Не сме само ние. Но това е сериозен проблем, тъй като детските онкологични заболявания са редки заболявания. Някои от тях са изключително редки и в европейски план се развиват политики, свързани с това да се обособят центрове в Европа за лекуване на много редки или тежки случаи. Поради тази причина е хубаво всяка една държава да има регистър и тя да влезе в общ регистър, така че да се знае всяко едно дете, когато пътува от клиника на клиника, където се случват нещата, да има информация какво и как се случва. Липсата на регистър е голям проблем, свързан с проследяване на заболяването. Освен на регистъра, какво друго вие бихте препоръчала за подобрение на лечението на децата? Могат да се направят. Един от големите проблеми в България е, че все още не могат официално да участват нашите лекари в академичните клинични проучвания, които се случват в Европа. Свързано е с организационни и административни неща. Надяваме се това да се случи. Другото нещо, което е много важно за нас е да се борим за това да има проследяваща грижа, тъй като тези заболявания и ефектите от лечението се оказва, че дават сериозни късни ефекти след 10, 15, 20 години. А всъщност проследяваща грижа адекватна за децата сървайвари няма и които вече стават възрастни хора. Така че за нас е важно да се борим в тази посока, да имаме добра проследяваща грижа, да се създадат така наречените сървайварски паспорти, с които всеки един човек, вече възрастен, да има
информация какво се е случило с него, какви лекарства са му прилагали, как е вървяло лечението, защото това определено ще подобри качеството му на живот. Такова нещо няма в момента. Не. Тоест няма някакво проследяване на лечението на тези дечица. Говорим за проследяване след приключване на лечението. Има проследяване, свързано с това дали, не дай си Боже, може да се случи рецидив, как, но реално проследяване за късните ефекти, т.е. ефекти, които могат да повлияят върху, да кажем, репродуктивните функции, върху неврологичните функции, върху психологичната така устойчивост, такъв тип проследяване не съществува. И като казвате психологичната устойчивост, госпожо Караиванова, вие сте, имате и личен опит с това. Как се повлияват децата? Има ли някакво значение това на колко години са? Как им се отразява на психиката в последствие? Успяват ли да преодолеят този шок? Защото вероятно това е един шок, който доста дълго време продължава. Все пак лечението никак не е кратко. Във всяка възраст го отразява по различен начин. Разбира се, когато си малък и света ти се върти повече около мама и тати, много по-леко се усеща тази социална изолация. Не, че не съществува. Най-драстично тя се усеща при тинейджерите, при които вече най-близкия кръг е са приятелите. Представете си, онкологичните заболявания при децата възникват внезапно. Като грип, събуждат се един ден и са болни. Диагностицират се. От този момент те са хвърлени в болничната стая. Около тях средата е само лекари. И освен физическата освен физическата болка, която съпровожда лечението, те и психически са подложени на терор. Това е вид терор. Не можеш да се занимаваш със спорта, не можеш да се занимаваш с любимите си неща, приятелите ти са далеч. И това е един период между 6-8 месеца, понякога и години, понякога и цял живот, в който ти си с усещането, че си различен, че не си част от света. Трудно се възстановяват децата след това. Именно тук и нашата роля. Ние имаме дневен център на територията на ИСУ, в който децата абсолютно безплатно могат по време на лечението, както и на поддържаща терапия, след като приключат лечение, да получат... Все още действа този център, нали? Да, той действа. Той работи вече 7 години. Там те могат да получат подкрепа, както и от нас, така и от млади сървайвари, вече младежи, които са се излекували и са преборили болестта, както и от психолог. Имаме и арт-терапия. Предлагаме всички тези подкрепи не случайно. Всъщност това беше нашата основна мисия от самото начало, че така или иначе семействата се сблъскват с нещо толкова тежко и ако има кой да направи пътя им по-лек, това е нашата роля, нашата кауза. Понеже отиваме към края на този изключително сериозен, надявам се и полезен разговор с вас, какви други инициативи смятате да предприемете? Ние имаме много инициативи. COVID-ът тук също наруши малко нашите планове. Ние водим деца в Москва на световни игри на победителите всяка година. Последния път, не миналата, по-миналата година, ние заведохме 25 деца. Те се увеличават. Тук направихме регионален етап на игрите, където събрахме 70 деца, излекувани от онкологични заболявания. Те се състезаваха в 6 дисциплини. Всяка година правим лагери. Около 60-70 деца над 9 годишна възраст водим някъде там. Те са заедно. И това е най-голямата терапия за тях. Това е... Наистина там тържествуват. Това е което правим. Също тази година ние открихме един друг наш проект, възстановителен център за деца с онкологични заболявания. Там семействата също могат абсолютно безплатно да се включат в определени програми, които са 5-дневни и да получат подкрепа.
накрая един финален въпрос. Госпожа Арменкова, коя е най-голямата победа за вас като болничен учител с толкова голям опит вече? Аз не мога да кажа най-голямата победа, но най-голямата награда е това, което ми се случва. Аз съм изключително щастлива, че правя това, което обичам, харесвам и децата са най-голямата награда. Всъщност на всички тези събития, които Симона разказва, ние наблюдаваме как децата празнуват живота. Няма по-хубаво нещо от това. Добре, хубав финал за нашия разговор, но не и на темата. Винаги сте добре дошли в Код Хелти и Хелти Морнинг, за да говорим с вас за децата с онкохематологични заболявания и благородната кауза, която преследвате. Благодарим. Много ви благодарим. За това гостуване Симона Караиванова и Теодора Арменкова бяха наши гости в първата част на днешното предаване. Продължаваме след малко. Останете с нас. Здравейте отново. Healthy Morning продължава. COVID-19 и бременността. Това е темата в следващите минути. Медицинските специалисти по света все още не разполагат с категорични данни как вирусът се отразява на бременните жени и техните бебета. Добрите новини за сега са, че в част от медицинската литература публикациите сочат, че при бебета, родени от майки с коронавирус, няма нито един случай на положителен тест на новородените. Дали има изключения и какви са те, кое е най-важно за жените, когато им предстои най-важното събитие в живота? В следващите минути ще говорим с доктор Йован Даскалов, той е акушер-гинеколог от столичната болница Света София. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Да започнем с това. Много е важно да ви попитаме в началото, повишен ли е рискът, има ли някакъв риск за здравето, за живота на бременните жени при заразяване с COVID, когато вече имат положителен тест? Вижте, COVID-а като COVID има риск винаги. И затова е вирус, който е доста тежък, доста сериозен, с много сериозна симптоматика и клиника. До момента бременна жена, която да има проблем с COVID-19, няма и се надявам да остане така. Тоест при периода вече на раждане и на края на бременността. Имаме случаи, в които бременни жени в по-ранна бременност минават много тежко през COVID-а, това, което наблюдаваме в последните месеци. Вирусът като вирус е много голям и все още не сме успяли да докажем, че преминава плацентарната мембрана. Тоест риск за бебето все още няма. Има бебета, казахте преди малко, че няма такива, има бебета, които са новородени и с доказан COVID. Но както всички знаем, защото COVID-а се говори за него вече от една година, не е проблем за новородените, не е проблем и за малките деца. Тоест, те го протичат като една нормална вирусна инфекция без сериозна клиника при тях. Бременните жени, т.е. родилките, вече нека да говорим и за родилките като родилки, когато говорим и за бебето, родилките се възстановяват определено доста по-бързо от хората, които са с заболяването COVID-19 към момента, защото тяхната имунна система е малко по-различна. Според центровете за контрол и профилактика на заболяванията в Съединените щати, процентът смъртност при бременните жени е с 70% по-висок и освен това много повече са настанявани в интензивните отделения. В България как е? Вижте, статистиката е така, защото хората имат много по-голяма част на изследвания. Тоест, те изследват много повече. Това, което ние правим в нашата болница, това, което е осигурено, при всяко постъпване на пациент, т.е. всеки един пациент, който постъпва в болницата, му бива направен тест, за да видим в какво състояние. До момента нямаме такъв, който да е дошъл с оплаквания на COVID, за да ражда, т.е. с разгърната картина. Бременната жена, т.е. бременната и родилката, те като цяло минават през един доста сериозен процес. Този процес е с кръвозагуба, с самото раждане, което си е доста травмиращо. И е нормално да има повишено внимание, т.е. не само състоянието им кара да бъдат приети в интензивен сектор или в реанимация, т.е. като заболяване, ами това, че трябва да ги предпазиме по някакъв начин, може би допълнително води до увеличаването на въпросната статистика. Какви са мерките, които предприемате за предпазването? Значи, всяка една бременна към момента се третира като потенциален COVID пациент. Тоест, много по-често се пускат изследвания от тези, които могат да ни покажат дали има. Тоест, не говорим за антигенни PCR тестове или всичко свързано с COVID. Пускат се най-обикновени пълни кръвни картини, с които успяваме да контролираме
здравословното състояние на пациента. Тоест, те са много повече и много по-често, отколкото бяха преди да се появи въпросния COVID-19. Има ли по-сериозен риск за плода? Защото трагичната статистика сочи, че за съжаление в България, знаете, бебе на 3 месеца почина заразено с COVID. Вижте, нека да се докаже със сигурност, че бебето е било само единствено с COVID и тогава вече ще говорим. Мисъл, разберете, че когато се извади една такава статистика, това притеснява доста бременната жена. Мисъл, жените в България са доста стресирани. Много от тях, заради въпросния стрес, те не идваха на най-обикновени изследвания. Те не се появиха да им се направи скрининг, не се появиха да им се направи фетална морфология, не се появяха на обикновени профилактични изследвания. Ако кажем, че да, наистина това бебе е починало от само единствено COVID-19, тогава паниката ще стане много по-голяма. Сигурен съм, че не е само COVID-19 причината за леталния изход на това бебе, за съжаление. Казвате, жените не са се явявали на рутините си прегледи, но това не е ли много опасно, особено в първите месеци на бременността? То е много опасно не само в първите месеци, ами през цялата бременност. Много от пациентите пропуснаха да се появят и на тези изследвания, които се правят вече рутинно в нашата страна. Тоест изследване за синдроми на Даун, Патал, Едуардс и така нататък, неща, които вече ги диагностицираме. Все пак да не забравяме, че ние сме едни от първите страни, благодарение на професор Кременски, които имат направения тест за тризоми. Имаме българска асоциация и то доста подготвени хора на ултразвук, българска асоциация по фетална медицина. Имаме вече толкова добри специалисти, има неща, които може да докажем още в началото, но хората просто ги пропускат. От самия страх, примерно от този въпросен страх, който се появява в определен сега, очакваме, че раждаемостта на деца, заболели от синдром на Даун, следващата година може да бъде много по-голям. Някакви полезни съвети, които бихте дали на бъдещите майки, какво първото нещо според вас, което трябва да направят, ако се появят симптоми на коронавирус? Значи, най-важното нещо е, всяка една жена има женска консултация. Тоест, има наблюдаващ акушер-гинеколог, акушер-гинеколози или медицинско заведение, в което посещава. При всяка една симптоматика, независимо каква е тя, те си имат контакти с лекуващите лекари, те имат контакти с наблюдаващите гинеколози. Най-разумното е да се свържат с тях. Контакта, да се обясни какви са оплакванията, защо, как. Най-важно е това, да се знае откъде се започва. Има ли симптом, който откривате по-често при бременни жени, които имат доказано положителна проба това, за коронавирус? Това, което аз виждам в бременните жени, които са с положителен COVID-19, това, което е най-често при тях, е една кашлица, която се появява. Така най-сериозно. Защото бременната жена, като бременна жена, тя има набъбване на лигавицата, по-различен дихателен обем. При тях запушения нос или един субфебрилитет, т.е. една температура, която е малко над нормалната, т.е. не е висока, а така средно състояние на температурата, е нормално състояние. Т.е. тук не може да го диференцираме и да кажем, че заради тези симптоми е с COVID-19. Кашлицата, това, което аз виждам при моите пациенти, е нещо, което е доста по-често и ни показва, че може да се насочиме към въпросата, нали, към въпросния вирус. Имате ли много случаи на бременни жени с COVID при вас? Ами, има. Има доста. Като статистика? Има доста. Сега като статистика аз мога да говоря, не мога да говоря като цяло за България, защото тази статистика е нямаме още изложена, направена. Най-малкото и заради цялата тази обстановка нямаме конгреси, няма дружества, няма места, на които да може да се съберем и да ги обсъдим всичките тези неща. Процента във вашата болница какъв е? За моите пациенти категорично, т.е. мога да говоря за тях като пациенти и като човек, който наблюдава женска консултация, някъде около 15% от моите бремени вече изкараха и някои изкарват COVID-19. И ако една... За късмет го изкарват много леко.
И ако една жена установи, че има COVID в последните месеци на бременността си, има ли вече система, която е отработена и по която тя е сигурна, че ще бъде приета в родилно отделение, че няма да бъде върната, иска ли се винаги PCR тест? Въобще, какъв е механизмът? Вижте, всяка една болница по заповеди на министъра, това, което направиха, включително и специализираните болници, имат обособени отделения. В нашата болница има обособено отделение, което е с 30 легла. Тоест, когато пациентката има въпросните оплаквания, обособено цяло отделение с персонал, всичко е предоставено и те могат, не само могат, е задължително да постъпат. Ще се направят нужните прегледи и има специалисти, които се грижат за тях. Видяхте обаче случаят от Варна, със сигурност, когато една родилка в рамките на 2 часа не беше приемана в няколко болници, докато най-накрая не беше приета в изолирано помещение, отделение, където можеше да бъде настанена, защото няма PCR тест. Не мога да го коментирам това нещо за Варна. Мога да коментирам място, в което работя и това, което говоря с колегите в столицата. При вас какви са точните неща, които трябва да бъдат изпълнени, за да бъде приета една жена? Значи, за да бъде приета една жена в болницата, всичкото това е координирано, направено от ръководство на болница. Има си отделен вход, през който те влизат. Въпросните, нали, коментари бяха много за контейнерите, нали, че хората се чувствали неудобно. Имаме въпросен контейнер, в който има персонал, правят се всичките изследвания и вече по коридор, който е абсолютно отделен. Цялото нещо е отделено от нормалния поток. Тоест, не го третираме човека като болен, който ще зарази всички останали. Предпазваме хората, които са около него, минава по определен коридор, минава се, смисъл, всичко е координирано така, че пациента да бъде настанен в това отделение. Във въпросното отделение има операционна, има родилна зала, има легла, тоест дали е патологична бременност, дали е за задържане на бременност, дали е за раждане, дали е за оперативния механизъм на раждане или нормално раждане. Има анестезиолози, които влизат вътре, акушерки, санитари, персонал. Така че във всяка една болница е направено в момента по този начин. Сега зависи колко са хората с оплаквания, зависи колко са хората, които са дошли в този момент, колко са бременните. Вижте, това е медицина и това са изследвани и това не е просто човек е дошъл и сега ще го направим веднага. Не говориме, нали, за алгоритъма на работа. Говориме, че има технологично време, в което трябва да се свършат тези неща. Доволен ли сте от мерките, които се взеха в болничните заведения и от практиката ви конкретно в вашите болници? Абсолютно. Абсолютно. Те даже няма какво да се коментира в тях. Трябваше да се направи, всичко се направи както беше. Проблема ни е един единствен, че може би лятото поотпуснахме малко, как се израза, поотпуснахме си душите. Решихме, че с тази статистика и тези бройки, които има, ще ни се размине. Може би това ни подведе малко, докато се направи сериозната организация. Вярно ли е, че в момента наблюдаваме един малък бейби бум, въпреки пандемията, наистина ли се раждат повече деца? Това са така новини от последните седмици. Има увеличаване на раждаемостта, което е много добре. Наблюдаваше се в началото на пандемията и сега вече пак има така доста сериозен ръст в ражданията на децата, но най-лошото в статистиката е, че много повече са абортите и прекъсването на бременността. Имаме раждане, да, имаме повече раждане, имаме всичко, обаче нямаме ги точните бройки на прекъсването на бременността, което е жалко и е факт. Като казвате прекъсване на бременността и аборти, имате предвид повече спонтанни аборти или и такива, които са по желание? Не, говоря за аборти по желание. Спонтанните аборти като аборти, те са си една група, 1%, който по принцип върви в един и същи процент, като една и съща бройка в страната. Но абортите, т.е. прекъсването на бременност по желание на пациента, са доста повече. Ние много си говорим в България за демографска криза, за това колко е ниска раждаемостта, но така ли е наистина? Или това е един мит, който си повтаряме постоянно? Толкова ли сме зле в сравнение с останалите държави? Много сме зле. Не толкова, а много сме зле. И защо? На какво се дължи това? Това е комплексно. Дължи се на като цяло на живота на българина. Българките раждат едно, максимум две деца
много по-малко са семействата, в които наблюдаваме повече от две деца. Начина на живот кара хората да променят всичко. Станахме кариеристи, станахме хора, които гонят кариерата, правят неща, които децата и семейството остава на един заден план. И добре, но това не е ли по западен модел по-скоро? Защото като че ли възрастта за раждане на деца се вдига по-скоро на запад? Ние не приехме ли този модел оттам? Ами ние, за съжаление, приемаме най-лошите неща от запада. Приемаме... Колко е средната възраст в момента в България, на която ражда българката? 28-31. Това е средната възраст. Не е ли добре или вече не? Вече не. Преди бяха доста по-различни цифрите. Един въпрос за лекарствата за бременните жени, някои от тях, които са жизнено важни. Според вас и от вашето лечебно заведение, разполагат ли достатъчно с медикаменти лечените заведения? Абсолютно. Имаше такива сигнали за недостиг на лекарства, някои от които жизнено важни за част от бременните жени. Това беше по аптечните мрежи. Това беше по аптечните мрежи, защото, както виждате, това, което подават на хората като информация, те се втурват. Има едно презапасяване. Както не, колкото и смешно да е, хората се презапасиха в началото с тоалетна хартия. Да. Е, по същия начин са в момента с аспирин и с фраксипарин. Тоест, те отидоха, някой каза, че това е изцерителна COVID-19 и те изкупиха неща, от които нямат нужда. Аз съм убеден, че във всяко едно семейство има антибиотици, от които те нямат нужда и са успяли да ги набават от мрежата. Както и въпросните медикаменти, които бяха нужни на пациентките с тромбофилии за разреждане на кръвта. Казахте преди малко, че много голяма част от българките са стресирани като цяло. Сега, в разгара на пандемията, това засилва ли се? Притесняват ли се дамите, когато чуват все повече лоши новини? Когато им казват все по-често, че може да не бъдат приети, защото това са новини, които чуваме по телевизията, четем в сайтовете, може да има проблем с приема им? Притесняват се, разбира се. Повече от това, повечето неща, от които се притесняват, всъщност са самата идея, че влизайки в болница могат да се разболят. За съжаление, нали, не искам да звучи в никакъв случай грубо. Нещата ще станат много неприятни след като премине пандемията. А защо? Защото най-обикновените профилактични прегледи не се изпълняват в момента. Те се пропускат. Отиваме към края на нашия разговор, за съжаление, който е доста интересен, особено за дамите. Да ви помоля за някакви съвети, насочени към майките, които скоро са родили. Ми, да си живеят живота щастливо и да се наспият. Това е съвета. Като цяло, това, което трябва да прави човек, е да се грижи за себе си и да се грижи за околните. И да бъдат изключително предпазливи и отговорни. Тоест всеки един от нас трябва да спазва въпросната дистанция, трябва да спазва най-елементарни хигиенни неща. Тези съвети като че ли са универсални, дори да не сме в пандемия. Аз обаче ще си позволя да, може би, да завършим с нещо любопитно. Един случай от Сингапур. Бебе се е родило с антитела. Това възможно ли е? Ако майката е преминала през коронавируса, възможно ли е и бебето да се роди с изградени антитела и да бъде защитено от заразяване с COVID? Хипотетично е възможно, защото бебетата като цяло се раждат с антитела към много от заболяванията, които майките се изкарат. Тоест този случай е истина, за който чухам. Хипотетично е възможно. Дали е истина, не съм бил в Сингапур, за да ви кажа. Дайте още някои съвети в края на разговора ни. Наистина към бъдещите майки и вероятно към тези, които току-що са станали. Най-важното и към бъдещите майки и към хората като цяло е, независимо от обстановката и от всичко, трябва да продължават да си посещават лекарите, да обръщат внимание на здравето си. Научихме хората да правят профилактика, в момента я спряха. За да се останеме, за да се запазиме, трябва да бъдем отговорни и най-малкото при всяко едно оплакване те трябва да посетят най-малко личния си лекар. Много ви благодарим за това гостуване. Благодарим на доктор Йован Даскалов, акушер-гинеколог от болница Света София.
Това е и краят на днешната Healthy Morning. Приятен ден и бъдете здрави! Довиждане!